Здравейте, меняци, тук е Crazy R. Имам нов микрофон, а за вас имам ново Fortnite видео. Преди да продължим към видеото, нека ви припомня, че все още може да се запишете за моя giveaway. Крайният срок е до утре, 21 юли, до 9 часа. Та, в следващите минути, които ще видите, главно ще гледате игри 50 на 50 мода и се опитваме да разорекваме хора, защото нали дава бонус XP. В това видеото ще видите, освен мен, Crazy R, ще видите Valhalla, Сима до грамата, както и нов член на екипа, Роджа. Надявам се ви хареса това видео. Оставете лайк, коментирайте, споделете с приятели и се абонирайте, като и да не забравяйте да кликнете камбанката. Приятно гледане! Къде паме? Ай, това е пустиното, не съм ходил там. О, тук има една за такова. След къде се виждам тук, сега ще ти покажа къде. I'll show you the way. Damn it, ти ми достигна материала. Добре, ми трябва вече да имам. А, но! Ето да, ти да бъде на XP. Аха! Бам, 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 бам. Къде отиваш? О, но. Аре, бе. Адка. Го. You drive. Няма го изчакаш, човек. You had one job, woman. You had one job. Къде кара той, бе? Къде кара той, бе? Are you retarded? Има човек на 345 на хълма. Опа, има и на 30 също. Стои! А не мога, не мога! Да, то горе ни стреляше за това. Шет, кой е само служи това? Шет! Стои, нямам патрони! Ой, стемик. Хай, но хизнат. Къде се западам? Ти избирай този път. Основи? Добре. Пожавам с чествовец. Ще говорим малко чеш. Айде. Come here. Опа и той. Адка. А, ние сме попълно трима еднакви също те. Your twins. А така, поне ще ни денсваш. Hello. Е, няма място. Не, не, това е наш човек. Няма място, бе. Ти да гърмиш, да гърмиш, няма място. Няма място, бе. Дей го. Да, защото това точно това ще ме накара да го да спра. Ама той отчаяно се опитва. О, няма го чакам. Да. Ето си с кола. Еми няма как, трябва някой да прави път, направете ми път. А така. Ето го то. Добре, така ста. Айде, опа! Опа, и да! Оха! Добре сме! 360 носкоп. Айде, поне танцуй, бе. А така. Удри! Опа, чухорът баш пред нас, ето го долу. Ей го. Е, и аз искам да го бия с тик. No, God, please, no! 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 Shit, shit! Е! Just end me! Do it! Oh, инзибът. That ass. Инзибът. Oh, no. I thank you. No, it's my pleasure. О, какъв синхрон. A baguette player. О, господи. Does this mean he's French? Oh, maybe he has a big dick. Do you wanna check my ass? Dead ass. Oh, yeah. Oh, shit. Help, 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 help. Айде отим да видим пирамидата по отлек, искаш ли? Айде. Това не значи, че май няма да няма може да влезем да видим хубаво. Ето няма вратно, от тук няма да се вижда пирамидата, само високо силно. Да. Тук има един. Чай, че вас оцелих. Бе, как той не пострада от това? Как той не пострада от боги бомба? Това пълен тъшак. А
A few inches later. Медик! Медик! Мриве, копеле, мриве! Мриве! He's already dead! Ало! О! Хайде да играем заедно! Ай, си взема секретира обаче. Мяре? Ама той е секрет, тихо. Така е. Шшш! Мяра, не гледай. Алио. Еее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 
Айде да се ръгаме с нея. Да, пипи! Как си с нея, бе? Аз бях деди. Ето бе. Коми деди! Ужас. А чакай, това е силно, аз мисля, че целия мир. Не, просто видях един негър и автоматично тръгнал да стрелям. Какво? Помисли, че съм негър? На 150 мисля, че строят enemies. Да, идва 165. Да. Ай, солдем. Ай, солдем. Британците идват! Британците идват! Ще ползвам табелата за прикритие. Ох, тъпа стена. Опитът и от 90. Демет, как се скри? Мо цело никой, писта живота. Сега ще го дигнат, бе, ма... Опа, идват към мене, хелп. А, свали го, чакай! Не, не, не! Не, де! Не те видях, се смявам. Лад, къде си от тия патрони? Ало, патрони, как сте? Пак ли, бе? Пак ли се отсели с тики това с... Същото. Съна Ники ТВ! Тук още умря! Не, Ники! Ники! Здравейте, приятели! Чакайте ме! Чакат ме, верно! Чакай! Добре. Щом си кажеш с колата, добре. Щом ме заряза за хора с кола, добре. Тръгвай! Тръгвай! Гол дигър, наистина. Айде! Тук няма място за мене. Айде! А, да, да, да. Не се прави. Не се прави. Аз съм за да дойда по-бързо до тебе! Да, бе, да. Да, бе! Замаза, да. На 255. Нека в храст фърлят гранати. My favorite type of храст, by the way. Оу! Отзад! Хопнеле. Да. Раааа! Лейзър на ме, не можах да се скрия. Къде си ти? Нас ни ръчват от едно място. Един с един... Мокни, бе! Ме стреля от някъде и не знам откъде и аз пред мене, а пред мен има наши и не знам вече коя вена да отрежа, ей! Ей, топ от 10 появи, бе! Двама от Норф, о, пардон, от Норф Уест, Уест идва двама. Ей го на тавана. Опа! Не, това как влезе вътре, бе, ей! Добре, взех си бавна помпа, ой, oh, е! Yeah. За хора с мерни, като моя. Опа, на нас, Симо. Да, отрава, вържам. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Evasive maneuvers. Е, стига, бе, хора. Е, да, той пък кога навраса тука, бе. О, hello there. Ахай. Мира, застрои се. Доста сме алфа тук, обаче. I know. Азате! Бързо! Е, Симо! О, ньо! О, ньо, чакай! Не, той има 16 човека в момента, който е брат. Айде, айде, айде! You're a friend, you're a friend, come on! Отнеха 15 минути за гляда.
Колата е честно. Да, ми не ме. Лорд Северс, о! О! Той има маската и цялото ряке. Ми да, като игра. Това е наврата после някакво 5 годишно хлопе, което ги е по цял ден. И аз го имам това между другото. I love you. Което казах, 5 годишно дете, което ги е по цял ден. Аз нямах компютър до 7-ми клас, trust me. То и аз нямах. Аз Sims играех доста. Аз FIFA, Worms. Worms, брат, какво стана? 96-та ли вече? Бате, Worms са класик. Fortnite. Пред Worms. Уу, купили си сел да върват. Е, подарък ми. Защото работим! Ооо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 о Това инструмента ми цъкна съм рамките и бия по бюрото. Е, what? Долу. Е, топно е свали да я. Бе, то къде избегава ли беше до мене, бе? Hello there! Too much free time, I guess. Чакай. Това е един от което мога да дам. Дойдох количка от другия край на мапа да го дигам. Иска ли нейка? Е, не! Какво правиш ти? Нищо. Какво правиш ти? Хвърлям пари. Какво правиш ти? Хвърля пари по някаква негърка, виж. Видях аз какво правиш той. Аз ще й дам дилдото. Дай. А така, виж как играя, харесва ли? Да, ако сега скочат с колата за джампада, ще ги призна. Да, скочиха! Още голи жени. Абе, ти колко амормо ли имаш, бе? Пич. А така, бе! Къде ще ми бяваш, бе? Копане. Ето гъза. О, я гъза. И аз така обичам! Чашната съм. О, шит! Хапачки. Айде! Де, я може да го бият този, бе. Need to sleep. А, това е наш, бе. О, мага симо! Аз къв съм компас! There was a time when I was so broken hearted. Дори ко ще почна джавка. Добре, отиваме на хома. Хлъцнах. Ужас, всички летят във въздуха. Бе, може да не ми желагаш по спа... това не се играе. Да, ужасно. Стига бе, брат, това не е нормално. Нека го пакна тута с количка от моя отбор! Така ли ще лага всеки път като играме? Не трябва по принцип. Айде, отваряте го? Не мога. Бъгна ли си? Прибе! А, така, за никой няма да има. Никой няма да има. А, падна. Мими, да, то. Ардахо ме спаси бързо, отваря към нея. Лека. Той ще помощ пристига. Бърза помощ. Да, и за това са толкова бални, като бърза помощ. Мина, Герет, роплеваме. А, свали го, мой си. Нокнър ги! Омагада! Омагада, ойе! Омагада! Ойе! I'm sorry, but it feels good. Чай, че го колблокнах по единия. Нокнър го един, ооо, yes! Чакай, че получавам някакви невероятни... Оргазми. Кой е тук? Не, и да но са ни остават на мира най-после. А, убих някакъв. Ти да видиш. Тя вече е, вече е обичайно. Вау. Where's the bitch is at? Where's the bitch is at? Аз те стрелям. А ти ли ме стреляш? Охо, охо. Не бе, не падай бе. Аре, двама човека са, не знам къде са. А ти губи. Не, деба!
Колко кила имате? Един, два. Два!